Здравейте YouTube, аз съм Доби 070901 и компа все още не ми оправи. Затова и тук един такъв монтаж и втори епизод на поредицата Emulator for Mobile Devices, където ще покажа емулатор Game Boy Advance и един геймплей. Отиваме в Google Play. Gameplay. Чакаме се заради. Отиваме назад. Защо? Първото My Boy Free GBA Game Boy Advance. Както видите, не е голям, 730 кабайта. Ще има положителни коментари, защото наистина е хубав, тествал съм го. Няма да рекламирам емулатор, който въобще не съм тествал. Може да е боклик. Къде знае. Игрите, с които да правя геймплей, няма да е хубаво. Няма да са хубави на стари. Макар че Nintendo емулатор... гледай, има за PlayStation. Но той се плаща. Как ли не се сетих, бате? Ето, 5 лева за един емулатор. Як може го ще за компа от USB. Добре, емулатора вече се изтегли. От това приложение ROM Downloader. Можете да си изтеглите приложения. Ще проверим дали се установи, защото го изтрих, тъй като ми вземаш памет. Папка GB. Не. И така. Играем Survivor Series WWE. Стара игра е. Обаче е просто към мен. Стара е, но и яка. Яка е, ма и стара. Стара е, ма яка. Яка е, ма стара. Яка е, ма мамо, стара, много силен бе. Ще видим как можем да го махнем. Добре, ще играем Single Play Exhibition. Кое? Единичен матч, не мога да качам клипове все пак. Ще изберем арена. Кетчмания. Дем. Сега. Имам реинстирал много добър според в тази игра. Легендарните чиста всички, които познавам тук. Колебая между Шон Майкълс и Ренди Ортън. Шон Майкълс. Не какви? Шон Майкълс срещу Ренди Ортън, супер матч. Малко цепи, ама няма голяма разлика. ДДТ от Шон Майкълс за Рей Мистерио. Тук има кралско меле, което повече български геймери искат в кетч игрите за PC. Обаче ще не беше тази игра 3D. 3D, бати! Супер! Тук не ми се оправи компа, може да снимам игрички, да ги рекламирам. Лакът сърцето от Шон Майкълс. Горе виждате параметрите, таблиците. Когато на някой кичисник се напълни таблица, това значи може да направи специален слот. Нищо, когато се напълни таблицата на Рей Мистерио, той всъщност не прави 619. Прави нещо друго, но не Хюрикейна или беше. Не помня. Но при Шон Майкълс е същия специалки. Те да имаше и Шимас, но тази игра е твърде стара. Още един лакът сърцето. Рей, след мен е да знаеш.
ще опитам още едно дете успех. Да, знай да е малко дългичък. Ще опитам да не е под 15 минути, защото се проваля целият клип, тъй като няма 40 клипа. Опа! Като си преглеждам клиповете, сега като пипам на екрана и се показват някакви ченгета, дори да не ма го убият нещо, бе. Ще опитам да ги сменя с нещо друго, дори много ма хейват. Да знаете, че там като коментирам на английски не съм аз, това е Сезер, ние се скарахме. Вече не сме приятели, той много псуваше и такива работи. И това вече не съм приятел, казах му да не коментира, той продължава да знае, че това не съм аз. Ако някой е сува, това е той. Нищо си има YouTube акаунт. Шон Майкъл се готов за музика под брадичката. Чакаме Рей да се събуди. Опит за туш. 1, 2 и половина. Параметрите му се изпразниха. Пак опит за туш. 1, 2, 3. Шон Майкъл спечели този матч. Това беше втори епизод от Emulators for как беше? Emulators for Mobile Devices. Вторият. Кам да отида до менюто. Тая програма така е настроена, че не може да спреш директно.